Здравейте на всички! В това клипче ще поговоря за новия апдейт, който Valve направиха. Естествено, трябваше да направят нов апдейт. И този апдейт всъщност е върнал старите статистики на оръжията. Нали, си спомняте, че промениха райфалите и пистолетите. И Valve общо взето иска да се извинят за... Чай се разшок, че ме разсебят. За това, че са направили този апдейт и реално връщат апдейта по това, как си беше преди. Това в момента е геймплей, който съм снимал, който съм направил докато игра с фенове, просто съм сложил нещо да има. Така че да. Valve доста бързо между другото го върнаха това, за което доста се радвам, защото не очаквах толкова бързо да върнат тези промени по играта. Мислих, че поне ще чакат 1-2 месеца, може би малко ще върнат нещата, но те напълно абсолютно всичко, което са променили, са го върнали. Реално калашника и емката отново са си както бяха преди Winter Update-а и... Също пистолетите, докато ходиш и докато тичаш и стреляш с тях, пак са с същата скорост, с същата точност, исках да кажа. Де. И това е доста добре, защото Valve явно са забелязали, че хората пак продължават да спрейват, обаче се ядосват от това, че спрейвате не им се получава. Да, може би на стримовете са забелязали, че когато спрейвах, след като направиха този апдейт, ми беше супер шибаното. Случва ми се с 30 куршума едва едвам да убия някой. И сега бих казал, че е малко по-добре нали всичко това. В смисъл, да също е даже доста по-добре от една страна. Защото най-накрая револвера е нърфнат. Оръжията си както бяха преди. Аз както казах, няма никакъв смисъл тия оръжия да се променят. Защото М-ката и калашника са точно двете най-добри оръжия в играта, които са... Точно по тия оръжия според мен трябва да се балансира цялата игра. В смисъл, имаш шемка, имаш калашник и спрямо тези оръжия трябва да балансираш останалата игра, защото това са двете най-основни оръжия в играта за контртерористите и за терористите. И бих казал, че този апдейт е доста готин сега. Така че надявам се сега отново всички да можем да играем спокойно и да нямаме никакви ядове, защото наистина по време на този апдейт, мисля особено емката, която беше заглушителя, бих казал, че беше ми доста тегло да игра с нея. Това в момента е по време на апдейта, след като нърфнах емката, бих казал, че ми беше малко по-трудно. Мисля, нали, промяната не е огромна, малка е, но наистина от значение тази промяна. Защото, например, в тази ситуация може да ги избива, кога ще му убиват. Така че, да. Много малки промени има, които са нали, сложили. Радвам се, че са чули феновете, че са решили, че трябва това да се промени. И наистина се радвам, че се го направят. Доста бърза реакция от тяхна страна, бих казал. И сами си изгледам реплея с хайлайтовете до края, така че съм почнал да го снимам този клип. Може да напишете долу в коментарите какво мислите за това, че върнах отново настройките на оръжието. Както си бяха преди. Може би казвам, че е добре. Тук сме 2 в 4 между другото, забележете. Вече сме 2 в 2. Вече сме 2 в 1. О! Тук this shit беше сериозен. Ето трябваше да го видите това, не го показах, обаче то как ме земне реално. Ето виждате ли колко се ми отнемаше да спрена по някакво толкова малко разстояние, за да го убия. Доста странно. О, тук лагна всичко, защо? Окей. Да, напишете долу в коментарите дали ви кефят този вид клипове, мога да правя по-често... Хедшотът нереален. Такива клипчета. Ако ви кефат, да коментирам някакви работи. Извинявам се, че не гледам много по камерата всъщност. Може би повечето от вас знаят, че имам всъщност проблеми с очите. И реално това е нещо, което малко ме комплексира, затова не обичам да снимам клипове с фейскам. Защото след като сложих лещи, лявото ми око доста се прецака. И лявото ми око има малко отклонение от дясното око, което е доста шибано. И някакси това ме дразни, разбирате ли, просто не искам хората да ми казват, брат, що се носи око, гледаш към камерата, с друго си гледаш хуя ръца и сега знам. И това е нещо, така, доста болна тема за мен, така че... Затова не гледам много към камерата, затова много не снимам клипове с камера.
Иначе бих правил по-често влогове и такива работи, но... Бих казал, че се срамувам от това. В смисъл, знам, че не е нещо, което мога да променя, но... да. Взимам мехлемчета и такива работи, горе-долу се оправя. Ще има стрим също така, в събота. Така че в събота елате на стрима. От 18.00 ще бъде стрима в събота. Така че да не забравяйте да дойдете, наистина ще бъде яко. Този път може да цъкам пак различни игри, после пак накрая CS може да разцъкам. На последния стрим CS-а не се получи много, защото не спечелихме нито една игра от всичките три компетитива, които играхме, така че доста шибам. Това мисля, че е последния рунд. Само хайлайтове съм сложил, за да бъда по-бързо. О, найс, директно ме. Аз съм дибос. То пак е същия рунд. Както гледаме. Едно в две. Едно в едно. И го губим. Аз печелих всъщност. О, найс. Просто изтекло времето на бомба. Окей. Добре, това е клипчето, дано ви е харесало. Пишете долу в коментарите, какво мислите за това, че върнаха оръжията към стария им вид, както бяха. Аз всъщност доста се радвам и сега се мога ще вратна един компетитив с фенчета, които са на линия. То пък няма много хора на линия. Да. И добре, това е клипчето. Ще се видим в събота на стрима. Ако има нещо допълнително, ще снимам. За Коледа се чудя дали да подготвя клип, защото също доста време го мислех дали да направя коледен специален клип. Това се малко ще бъде издаване, нали, от моя страна, но исках всъщност да направя коледен клип, обаче нямах време напоследък. И реално сега ми остават... Остават ми 9 дена да го направя. Знаете, че аз коледните клипове гледам да ги правя някакви специални, да са по-готини, да имат някакви едитови такива неща. Така че ако имам време, ще се опитам да направя специален коледен клип за вас. Ако нямам, ще си пратя снимка на пишката.